Уважаема госпожо председател, уважаеми колеги народни представители, наричам ви уважаеми, макар че вие подхвърляте реплики, които не говорят за взаимно уважение. Взимам процедура, госпожо председател, защото вие не взехте отношение по втория въпрос, който постави господин Свиленски във връзка с процедурата за изслушване и работата на българския парламент. От вчера има сериозно напрежение и включително официални позиции на хора, защитаващи свободата на словото и журналистически организации, които не са доволни от начина, по който е организирана работата им в новата сграда на Народното събрание. Това, че журналистите не са свободни да се движат свободно из градата и да задават своите въпроси, не може да бъде заместено с включването на програмата БНТ 2, когато вие решите, че е удобно. Моля за тишина, колеги. Затова моля да вземете отношение и по този въпрос, както и да позволите да се задават въпроси и на министри, и на народни представители. Благодаря, господин Зарков. Тази зала не е конструирана от мене. Аз съм изпълнила проекта, по който не аз. Администрацията и изпълнителя са изпълнили проекта, по който е зададена да функционира тази зала, така че нямам какво да ви кажа повече по въпроса.